Много се радвам, че сте избрали тази сесия. Имайки предвид колко други интересни сесии има в момента. И изключително много се радвам да видя толкова активно комюнити в България и в София. Това е изключително много ме радва. Днес ще си говорим за дейта в Amazon Web Services и по-точно как може да си направим Data Mesh в Amazon Web Services. Нека да изчакаме хората да влезат. Преди да почнем самата лекция, нека да ви кажа няколко думи за мен, да се представя. Казвам се Стоян, работя за AWS от 4 години вече в Берлин, в Германия. Аз съм част от Professional Services, тима на Amazon Web Services в Германия. Professional Services, не знам дали мисля ви говори нещо, какво прави всъщност AWS Professional Services. Ние сме консултинг юнита на Amazon Web Services и се работим предимно с големи клиенти, S&P 500 companies, също така Fortune 500, най-големите компании в света, предимно в автомобилната индустрия, в фармоиндустрията, в банковия сектор, в застрахователния сектор. Въобще ние почти няма големи компании, с които ние да не работим и да не сме работили до сега. В смисъл, моя бекграунд като цяло е софтуерно инженерство. Това съм учил. През годините съм програмирал на различни езици и на различни платформи. Това, което като цяло най-добре се чувствам до ден днешен, е в смисъл тези 4 езика. Java, Ruby, Python, Go. Ако искате след това да си говорим за Go, значи се много се радвам, ако има хора, които програмират Go. Вече повече от 15 години всъщност се занимавам и с DevOps и също така сайт Reliability Engineering. So, преди да започна да работя за AWS, 6 години работих за най-голямата медийна компания в Германия, Axel Springer, и поддържах заедно с моят тим едни от най-посещаваните веб страници в Германия и бях част от Site Reliability Engineering тима. Там в общи линии започнах и да се интересувам повече от Data. Последните 2 години, които прекарах там, тима ми разработваше различни machine learning алгоритми за text mining. В смисъл, това е всъщност natural language processing, което правихме, и всъщност по това време започнах доста се интересувам от обработка на данни и започнах да се преориентирам. Откакто работя в AWS, предимно работя в big data сектора, най-вече в автомобилния бранш в Германия. Това, което правим като professional services там, е, че дигитализираме голяма част от фабриките за автомобил устроена в Германия. И всъщност с помощта на тези компании събираме огромни количества данни от машините в фабриките, обработваме ги на място или ги изпращаме в облака, в публичния облак, в AWS. И там също данните се преработват. Но това смисъл е по-скоро в сферата на, ние го наричаме Industrial IoT, смисъл, Internet of Things, но само че приложено в индустрията. Защо днес ще си говорим за Data Mesh? Всъщност искам да започна презентацията и изобщо с мотивацията, защо смятам, че това е интересно. Защо се надявам да ви е интересно на вас. Ще минем през различните еволюции на архитектурите за данни.
ще говорим защо Data Mesh може да е подходящо за вашия случай или може би не. И всъщност през втората част на презентацията ще се концентрираме предимно върху различните сервиси, които AWS предлага и ще покажа всъщност горе-долу какво правя във всеки дневнието си. И накрая ще обобщим най-важните неща. Що се отнася до мотивация? В днешно време не е особено трудно човек да се мотивира да работи с данни. Има огромно количество данни, които се продуцират всяка секунда. Преди няколко години бяха няколко петабайти на секунда, сега сигурно са, в смисъл, десетки петабайти на секунди. Има много различни видове източници на данни, както ви казах, например, аз работя предимно с IoT данни, преди това съм работил с текст, когато тренират алгоритми за Natural Language Processing, предимно се работи с текстове, има стотици видове, различни видове данни, всички са много различни, има изключително много различни видове хора и клиенти, които се искат да видят какво съдържат тези данни. И всъщност, може би, в момента най-големия хайп с Gen AI, изобщо с Machine Learning. Не знам дали всъщност повечето от вас си дават сметка. Аз лично ми трябваше години да го разбера, че всъщност всеки един Machine Learning алгоритъм всъщност е добър или лош, базирано на това с какви данни е трениран. В днешно време всички говорят за ChatGPT. Знаете ли, всъщност, има ли някой в публиката, който знае с какви данни е трениран на ChatGPT? Публични? Да, публични, но какви, смисъл, какви са източниците, знаете ли? Добре, смисъл, ще ви кажа поне това, което е публично известно за ChatGPT. Има един огромен корпус от данни, казва се Common Crawl, който е всъщност просто целият практически интернет е кролнат. Естествено е хостнат на AWS. Доколкото знам, 60% от ChatGPT е трениран с Common Crawl, 3% Wikipedia и останалите са смесици от различни, като има от Reddit, голям корпус, който следва линковете, които са линкнати в различните Reddit постове. Както се казва, long story short, ChatGPT е това, което е заради данните, които са използвани да се тренира. Доколкото последно четох, една от първите версии на ChatGPT е тренирана с нещо типа на 5-600 гигабайта всъщност данни, което е всъщност много малко. Но изводът тук е, че всъщност важно е колко са качествени данните, не толкова дори количеството. Естествено, че количеството е важно, но и качеството. И тук започваме да си говорим всъщност защо обработката на данни е толкова важна в днешно време, защото няма как да има добър machine learning модел без да има добри данни. Това всъщност е най-така мотивацията, която в момента е актуална. Преди всъщност идеята е такава, че за да имаме всъщност добри методи, добри архитектури, за да обработваме този огромен обем от данни, който идва, всъщност те трябва да са напазнати на съвременните изисквания. И тук всъщност това, което искам да ви покажа, е да отворя една скоба и да ви покажа всъщност как в класическия софтуер development нещата се промениха през последните години и какво всъщност това значи за обработката на данни. Нека да видим на следващия слайд. Това е доста банален, сигурно някои от вас си кажат, че е скучен, което е окей. Но нека да ви обясня какво имам предвид. Мисля, преди 10 години, горе-долу, това беше стандартния. Преди 10-15 години това беше стандартната архитектура, която повечето enterprise компании имаха. Аз го кръстих магическия монолит. Всъщност това представлява една база данни и всъщност някаква апликация, която обикновено беше Java и Java Enterprise. И всъщност беше един голям монолит, който в смисъл,
съдържаше няколко компоненти. Още очень много компоненти. Имаше един тим, който се грижеше за този монолит. И проблема с тази архитектура е, че всъщност ако искаме да променим един компонент, искаме да девелопнем нов фичър, нещо да променим, всъщност трябваше цялата система да се инсталира, да се релизне, да се деплойне, така да се каже. И всъщност това крееше много рискове. Отделно системата с годините ставаше все по-сложна и по-сложна. Обикновено си говорим за милиони редове код. Самият тим може да слагаме все още и още хора там, но да го скалираме вертикално, в смисъл да слагаме безброй много хора, нямаше как да стане. И така, в смисъл, че сложността на системата се покачва изключително много и просто е трудно да се скалира. Какво се случи след това? Мисля, следващите, кажем, преди може би 7-8 години, решението, което дойде, беше да се приложи стратегията на раздели и владей, така да се каже, в смисъл да се разчупи сложността на този монолит, на малки услуги, малки сервисес. И тогава се появи всъщност този тренд, хайп, може да го наречете, за микросервисес, когато всъщност монолита се разчупва на малки сервиси. В случая всеки тим работи сам за себе си, може да си избере различни технологии. Това беше всъщност предишния пример, нещо, което не беше възможно. Всички се бяха концентрирали върху една технология. Тук, да кажем, първият тим може да използва React, може да използва Java, вторият тим може да използва Go, Python, каквото те пожелаят. Всъщност, смисъл, просто самия начин на девелопване се промени. Вече всеки един компонент може да се деплойва по-отделно, без да трябва цялата система да се апдейтва, така да кажа, да се деплойва. Естествено, има и недостатъци, самата комуникация между сервисите и така нататък почна да става сложна. В смисъл, трябваше много повече да се въведе автоматизация, но това е всъщност течението, което в класическия софтуерен дизайн промени как се пише софтуер последните години. И сега всъщност сигурно се питате, т.е. Стоян, за какво ми говори тези неща, всъщност какъв е смисъла, въобще има с Data Mesh. Общия, да кажем, знаменател на двете идеи е, че в архитектурите за обработка на данни има подобни проблеми, които през годините се създадоха, така да кажем. Това тук е много, много така минимализирана версия на класически data lake. От лявата страна имаме различни, да кажем, продукти или различни системи, които продуцират данни. И всъщност тези данни се захранват в един data lake. Обикновено такива системи са изключително централизирани. Различните продукти всъщност просто захранват данните на едно място в самия data lake. И както забелязвате, има известни аналогии с монолитната архитектура. Обикновено тима, който се грижи за този data lake, има същите проблеми, каквито има, когато се грижи за един монолит. Системата става все по-сложна, в един момент не може да се скалира повече. Да кажем, аз съм виждал проекти, в които до 40-50 различни източника на данни функционира, след това започва тима наистина да се затруднява с самите операции, с поддържането на тази система. Това, което също е всъщност в тази архитектура е важно, че тези системи са сравнително затворени в една огромна организация, да кажем в една автомобилна компания, която има стотици хиляди хора, които работят там. Всички от тях започват да правят по един data lake сам за себе си, които са тотално изолирани. Един от друг те нямат. Ако някой, да кажем, менеджер иска да има данните от единия data lake, всъщност те няма как да го предоставят. Няма как да шерват данните от, да кажем, от един data lake с друг и да ги свързват помежду си. Това е един голям проблем и всъщност просто преоткриват топлата вода отново и отново в големите организации.
начин, един от начините това нещо да се подобри е всъщност да се говори, в смисъл почваме да говорим повече с Data Hub. Мисля, разликата тук е, че всъщност шерването на данни, споделянето на данни всъщност започва да става доста по-лесно. В смисъл появиха се начини, мисля, тези въпросни данни. Тук си говорим за големите данни, за това тук съм написал batch data, тук си говорим за batch layer. Някакъв път им казваме code, студените данни. И всъщност се появиха начини тези данни да се споделят по по-лесен начин с различните консументи. Но това не решава проблема, защото все още си говорим за монолит. Едни от нещата, които функционират добре при монолита, всъщност са и при този централизиран начин, тази централизирана архитектура, е, че може при всяко време да знаем всъщност какво се случва с нашите данни, кой има достъп до тях, какви са всъщност, с кой сме ги изподеляли и изобщо можем да правим един вид като audit, това, което му казваме data governance. През цялото време знаем какво има контрол върху това нещо, което е много важно. И това е едно от нещата, които функционират при този вид централизирани архитектури. Но при всички положения има проблеми с скалирането. Когато си говорим за data mesh, сега вече си имаме на думата, това е, ако пак направим аналогията с microservices, е нещо като microservices за data, за данни. Което означава, че всъщност е децентрализирана архитектура. Всъщност имаме, както забелязвате от лявата страна, отново тези продукти, те вече не са централно, те са си просто си остават при продуцентите на данни, но имаме отново една централна част, която всъщност отговаря за този governance, за това контролиране на кой има достъп и така нататък. В смисъл, това е просто смесица между двата концепта. Взимаме доброто от този централизирана архитектура и ги прилагаме на децентрализираната. Това е в общи линии, което различава, да кажем, data mesh от класическия data lake. Просто имате малки data lakes, които са свързани помежду си. Това, което също е важно да се каже тук, че самите продуценти всъщност отново имат повече свобода да избират всъщност какви технологии използват, как точно си структурират тимовете. Всъщност просто да кажем в този вариант скалираме хоризонтално, а не вертикално, както беше при другия концепт. Това, което всъщност различава до някаква степен data mesh от microservices е този, при тази цялата серия хайп около microservices не се говориш толкова за domain-driven architecture, не знам дали това ви говори нещо, макар че до голяма степен и microservices са повлияни от domain-driven дизайн или архитектура, но тук всъщност е изключително централна роля именно това. Какво значи data domain всъщност? Това значи, че ние групираме различните видове данни, които имаме. Да кажем, в първия пример съм ви дал коли. Да кажем, имаме данни за коли, колко струват, кога са регистрирани, колко са върнати, различни видове фичърс, които имат. Имаме друг домейн, който се състои от, да кажем, отново от ревюта на коли, от цени на коли и така нататък. В смисъл имаме маркетинг. Всъщност това е начинът, по който вие си структурирате самите тимове, които се грижат за тези данни. Преди имаше един тим, който се грижи за всичко. Сега имате тим, който, да кажем, който се грижи само за данните за кола, които вътре в тях има няколко продукта, които са, да кажем, цени, ревюта или каквото имате. И така, в смисъл, това е един от основните концепти за това да е, какво значи всъщност data mesh. Още веднъж ще направим ретроспекция. Имате домейни, имате продукти и е изцяло децентрализиран
децентрализирана архитектура, е другата централизирана. И сега си идваме на въпроса как всъщност може да направим Data Mesh в AWS през 2023, сега, октомври месец. Това, което всъщност искам да ви кажа с тази презентация е може би едно нещо, което ако ще тръгнете към вкъщи днес, запомните, че всъщност една от основните услуги, облачни услуги, които ви позволява да направите каквото и да било архитектура с данни в Amazon е LakeFormation. Това е сервиса, който ви помага да имате data governance на данни, да видите това е услугата, която ви помага да ги шервате. И така, смисъл. В този случай, това, което е важно в тази архитектурна диаграма, да разберете, че отново имаме, смисъл, всеки домейн може да бъде, да кажем, AWS аккаунт, в него имате различни продукти и когато решите, когато един продуцент на данни реши да сподели данните с някой друг, те всъщност минават през един централен аккаунт, за да имате този централен Data Governance, за който си говорихме. Защото теоретично те могат да споделят данни директно с консументите, но всъщност тогава, в смисъл, те трябва лично да се грижат за Data Governance. Може да си го представите като една държава, в която имате общини, но всяка една община е сама за себе си, но в един момент има държавата, която всъщност налага правилата и иска да знае всяка община всъщност какво точно правите, като държавата в крайна сметка дава парите. Концептът е много сходен. И така изглежда всъщност една класическа Data Mesh архитектура в AWS. Ние понякога наричаме модерна архитектура за данни, но всъщност мисля вече в последните години почваме също да говорим за класически Data Mesh. И сега всъщност искам да ви покажа малко на практика как изглеждат нещата. Все още сме в време. И имаме интернет, надявам се. Сега това, което съм ви подготвил, имам три акаунта, с които ще оперираме. Сега, смисъл, искам да отидем в един, който е Data Product Ops. Надявам се, може да сменим. Да сменим екраните. Да. Това, което ви показвах преди това е, в смисъл, трите акаунта, които имаме. Единия го наричаме Data Product. В него съм сложил просто данни, които държат филми. Просто свалих IMDb база на данни, която не знам дали знаете, че IMDb също е на Amazon. За мен беше много преди да започна в AWS. След това имаме един централен акаунт, за който си говорихме, с този Central Governance акаунт. И имам един акаунт, който е просто консументи или консуматори на български. Това, което правим е просто отиваме първо в Data продукта. И ще ви покажа всъщност как изглежда един Data продукт и какви сервиси всъщност трябва да знаете, за да можете да направите такъв. В смисъл, първият естествено най-очевидният е, че в смисъл трябва да сложим данните някъде в S3, това според мен е достатъчно ясно. В смисъл, тук има просто един бъкет, който направих, който е за филми и в случая имаме един TSV файл, който е 1,6 гигабайта вътре. В смисъл, следващите стъпки, които обикновено правим, като правим Data продукт, е отиваме в Glue. Glue е една от основните услуги, които в принцип се използват за всякакви
данни, обработка на данни в Амазон. Това, което правим, е всъщност имаме нужда да кролнем всъщност тези данни. Тук имам два кролера, които направих. В смисъл, единия просто му казвам, окей, в този бъкет отиваш и всъщност откриваш всички файлове, които има и ги категоризираш. След като всъщност кролера е готов, нашия каталог е попълнен. В Glue си говорим за data каталог. Сигурно знам повече за вас, сигурно знаят, че това в бекграунд е Apache Hive. Когато всъщност кролер е готов, всъщност така изглеждат данните ми, че мога да видя схемата. До тук добре, това са първите стъпки. Захранили сме данните, попълнили сме каталога. Това, което обикновено правим в истински проекти, е да приложим различни data quality техники. Това значи да профилираме данните и да видим всъщност какво има в тях. Услуга, която много би ви препоръчал за това, е се нарича Data Brew. Тя се базира на един open source проект, разработен от Amazon. Казва се DQ, всъщност който се използва до голяма степен за Amazon магазина, всъщност всички данни, които идват там, в смисъл се минават също през DQ и просто в един момент пуснахме това като сервис. Как изглежда всъщност това? Просто това ще покажа какво значи всъщност да профилираме данните. Просто правим Data Brew Job, който го пускаме върху този S3 бъкет и после може да видим просто как изглеждат всъщност данните, различни статистики за данните. Да кажем колко от различните клони са и от различните редове или клони са попълнени, в смисъл какви са дистрибуциите, един вид как всъщност до каква степен данните са качествени. Се може да гледате вътре в различните, да кажем, в данните има регион, тук може да видите какви са, виждаме, че да кажем при 34% от данните всъщност не е въведен регион. Другите най-много са от американски филми, английски и така нататък. Но това е много важна стъпка в принцип, когато, особено големи проекти, когато работите с изключително голямо количество данни. Тук си говорим за могат да бъдат петабайти от данни. Всъщност да проверявате, когато данните идват, какво всъщност има тях, в каква степен са качествени. И това е всъщност една от най-трудните. И като цяло съм виждал доста проекти, които се провалят, защото просто данните не са достатъчно качествени, когато се захранват. И в случай може дори да правите като тестове, в смисъл да имплементирате различни видове, може да ги представите като юнит тестове за данни, за да може да кажете, окей, в 30% от случаите искам да кажем дадена колона, да кажем да данните да не са празни или нещо такова, в смисъл да са, или примерно са винаги integers или някакъв такъв вид чекове. В смисъл, може да правите практически почти всичко с такива тестове. Добре, след като данните са, веднъж ги проверяваме до каква степен са качествени, обикновено след това, което се случва в един data продукт, е да ги трансформираме по някакъв начин. Обикновено рядко данните са просто така както искаме. Обикновено по-голямата част от особено класически data science проекти, където има много machine learning, в смисъл 80% от времето всъщност е прочистване на данните, трансформиране, 20% е трениране на алгоритмите и така нататък. Затова тук, което се случва, е това, което ви показвам, е един класически job в Google, който се грижи за това, което случва в такива processing jobs, винаги има нещо, което идва като input. В случая му казваме, окей, в смисъл тук има данните, които са дошли. Те са в формат, да кажем, CSV, давате му различни рекурсивно да открие всички файлове, които задавам. След това, което правим, е да кажем, окей, искам да филтрирам някаква част от тях, искам да взема всичките, които са български.
и да ги, да ги филтрирам. И след това този, тази, тези филтрирани данни, нека да ги, нека да ги отново да ги запиша на, в S3. Един от концепта, който искам изключително да, да, да ги натъртя за него, не знам как е българската дума, е, се нарича bookmarks. Това значи, че в смисъл Glue работи изключително най-интересните концепти в, в Glue, че когато имате, когато процесирате такива големи количества данни, всъщност искате да, да, да процесирате само делтата на новите, които са дошли. Обикновено не искате, когато някой ви прати, окей, след това още 30 гигабайта данни, вие тези, които преди това сте ги обработили, не искате отново да ги обработвате. Затова Glue има тази функция, значи bookmarks, когато, когато имате определена трансформация, да кажем, това се нарича transformation context. Казвате, окей, мисля, виж какъв е последният таймстемп на данните, които са дошли преди това и всъщност си ги запиши някъде в тефтера, така да кажем. И следващия път, когато, когато пуснем този job, всъщност той ще гледа само за новите данни, които са дошли, но тези, които са старите, всъщност ще ги пропусне. И това е всъщност този transformation context и, и самия, и самия bookmark, който, който се запазват. В смисъл, за, за да имате такова нещо, трябва просто при всеки, всяка операция, която правите, да, да го, да го слагате този bookmark. Това е нещо доста важно, може и повече от вас го знае, но ви казвам, че е едно от най, най-мощните неща, които Glue ви предлага като, като функционалност. Окей, в смисъл, значи проверили сме данните за, за грешки или за някакви липсващи неща. Сега може да ги трансформираме. Обикновено, обикновено просто ще пуснем този джоб, който ще върви няколко минути. Интересното тук, което, което също не знам дали, дали е достатъчно ясно, че всъщност с един такъв джоб може да... Може да това, което се случва, че, че на заден план се стартират 10 различни сървъра. Всеки от тях с по 4 кажем, виртуални CPU-та с 16 гигабайта RAM. И това, което те правят, е, че всъщност обработват паралелно тези данни. Това, което искам да кажа, че по този начин, ако скалирате тези, тези джоб достатъчно, може да работи с петабайт данни. Просто е така, мисля, с няколко, няколко клика. Добре, в смисъл, това е едното нещо, което иска да ви покажа. Сега, ако искате да видим какво има в данните, нека, да, нека всъщност кажем в самия акаунт да ги, да ги, да ги, да видим всъщност какво има. Това е също друг, друг сервис, който много използваме, Athena, повечето от вас със сигурност го знаят. Но тук в случая виждате, да кажем, какви, какви неща има в тази българската база данни, така да се каже, с филми. И сега всъщност минавам към следващия компонент от, от какво ви трябва за Data Mesh. Това е Lake Formation. В смисъл, не знам дали повечето проекти, които аз съм виждал, хората използват доста Glue, но всъщност нямат представа много какво всъщност Lake Formation прави. Това е едно от основните, да кажем, функционалности, че може да, може да кажете кой има право да, да вижда данните. Ако видите тук, да кажем, може да видим в, в, за тази българската база данни, че в случая всички, които са в този акаунт, това ми позволява тази роля, всъщност могат да видят какво има това. Ако го револкнем, кажем, окей, вие вече не сте, вече не сте такива, в смисъл, че вече не ви е позволено да виждате. Ако сега, дайте да пробваме да отидем в, в Athena и да се опитам отново да ги... да ги, да ги видим. Също, както забравяте, вече не мога, защото просто забраних в Lake Formation да, моя юзер, с който в момента боравя, всъщност да, да види данните. И това е по принцип, в, дори когато работите в един акаунт и просто е класически Data Lake, винаги имайте предвид, че Lake Formation може да ви помогне много да, да правите всъщност този governance върху, върху това, кой има право да вижда данните. Когато отидем отново, сега отново отиваме там, сега започва интересната част всъщност. А,
това, което може да видите тук, всъщност и кой, смисъл има такъв като дешборд, с кой в момента прави, какво си мисля, ако имате аудит, може през цялото време да последите абсолютно всеки ивент, на който нещо се случва, да, с това, с този, с тези данни. Сега с един въпрос, окей, аз имам данните в моя акаунт, в смисъл какво мога да правя с тях, как мога да ги шерна. Един вариант, който ако си говорим за класически data hub, всъщност, който не е просто не data mesh, ами data hub, мога да отида и да кажа, окей, в смисъл искам да взема тази табела, която имам, и да отида и да кажем да позволя на отделен AWS акаунт. Тук мога да му напиша, да кажем, ID-то и да кажа, окей, искам да позволя на този акаунт да вижда, кажем, да може да ги селектира. И искам, между другото, да може да селектира само заглавията, може да разрешим още само езика и да кажем тези две неща. И фактически в момента, в който го грантна, другия акаунт ще получи запитване в един друг сервис, който се нарича RAM. Аз ще ви го покажа всъщност в другия акаунт. И там всъщност трябва да позволи и да забрани всъщност това шерване на данни с него. До тук добре. Сега обаче си говорим за класически data mesh. Това, което ви казваме, е data hub по-скоро, където просто разрешавам на някой да, в смисъл, да шерна данните с него. А сега в случай искам да шерна просто с централния акаунт. Това обикновено се случва, като шервам location. В смисъл, трябва да веднъж да шерна location в LakeFormation и след това да дам permission again, по същия начин, както му дадох в момента за табела, само че този път да му дам просто за другия акаунт. Смисъл, който аз случай направих, смисъл този 924 е въпросния централен акаунт. Нека да отидем на там. В централния акаунт, точно искам да ви покажа в класическия, това е сервисът, за който си говорихме, Resource Access Manager или RAM, както наричаме. Тук получавате различни видове notifications, когато някой шерва нещо с вас. Както забелязвате, тук да кажем, преди това бях шернал въпросната таблица и тя вече е тук, в този акаунт. Това, което аз вече мога да направя в този акаунт е тук през LakeFormation, всъщност, да я шерна вече с консументите. Ако отидем отново на този слайд, всъщност ние сме в момента ето тук. Мисля, шернахме просто информацията, мета-информацията за тези данни. Тук, но през цялото време данните си седят долу при процента. Това, което сега ще се случи, ви показваме, когато сме тук, но имаме само мета-информацията, самите данни продължават да седят тук и ние всъщност ги шерваме с някой горе друг процент, което значи, че всъщност този акаунт е просто едно прокси, което всъщност се грижи за даването на права на трети, така да се каже. И това отново, мисля, изненада се случва през LakeFormation. Смисъл, тук по същия начин, както ви го показах преди, смисъл дадох права на другия акаунт, този, който е започва с 705. Този всъщност, който е консументите. И сега, ако отидем в него, смисъл ще покажа как всъщност може да видим данните, въпреки че тези данни всъщност не са в нашия акаунт, дори не са в средния акаунт. Мисля, те са в просто данните на продуцента. Ако отидем тук в Атина, мисля, това, което тук трябва да направите, всъщност отново да отидете в RAM, да приемете запитването, дали, смисъл, дали сте съгласни да се шерне данните с вас. И след това се прави един, казва се, ресурс линк, който всъщност създава като линк към тези данни. И това всъщност, което ви показвам тук, е как мога да правя запитване за данните, въпреки че те изобщо не са в моя акаунт, още веднъж те са в долния акаунт. Дори всъщност не в governance акаунта, ами в продуцентски акаунт.
И тук отново в този акаунт мога с Lake Formation да забраня на юзерите, които са в консуматорския акаунт, всъщност дали да могат да видят всичко и така нататък. Но това е в общи линии идеята на тази модерна дейта архитектура, че може да имате едно централно място, в което да правите целия governance и по този начин имате просто тази централна визия върху това какво се случва. И сега всъщност, нека да минем отново. Още едно нещо всъщност иска да ви покажа, че особено класът е едно нещо, което забрави всъщност, което беше интересно, е, че всичките тези стъпки, които имате, може да ги оркестрирате. Има различни начини да се оркестрира, както знаете, в AWS има различни начини да направиш едно и също. Това, което аз направих в случая, беше просто да създам един workflow в Blue, който всъщност първо стартира кролването на данните. Първо има един тригър, който просто когато го натисна стартира. После имаме кролър, който кролва данните за попълни каталога. После стартираме някакъв Blue Job, който прави трансформацията. В случая аз не ви обясних накрая какво случва, че пишеме данните също в друг формат, който се нарича парке, който е много по... Той е column-based, много по-добър за паралелно процесиране. И накрая всъщност тези данни, които са отново в S3, които вече са в друг формат, отново ги кролваме и може да ги шерпваме и така нататък. Смисъл, че начинът да се оркестрира може да го направите през Glue. Друг начин е през Step Functions, който също опитах да направя, но всъщност имаше един малък проблем. Ще ви го покажа, защото е важно да знаете, че има такъв. В Step Functions може да го направите същото. Тук това, което имам като допълнителна стъпка, че всъщност първо стартирам този Data Profiling Job, за да направя всичките като тестове на данните, дали са окей. И след това стартирам след това стартираме този Glue Job, който само филтрира, кажем, българските филми и ги пише като парке. И накрая стартирам още един кролер, който всъщност да открие този новия продукт, който имам. Но всъщност може да го оркестрирате през Step Functions, това бих ви препоръчал, защото може да през тук да вкарате и Lambda и всякакви други сервиси. В Glue, ако правите през Glue Workflow, имате само Glue, което е малко на случай. Недостатъчно да го наречем. Окей. Всъщност, ако отидем пак на няколко минути още, нека да ви иска да ви кажа още едно нещо, което е доста важно. Направо ще мина всъщност в конзолата на AWS. Миналата седмица, това в принцип е доста актуален топик в момента. Едно от основните неща, които в момента липсват в тази модерна дейта архитектура, е всъщност как консументите откриват данните. Може да го представите като повечето хора ни питат и казват, окей, ние искаме да има нещо като Google за данни. Мисля, отварям си браузъра и виждам изведнъж, имам, да кажем, 50 различни дейта продукта и веднага мога да кажа, окей, искам достъп до този, искам достъп до онзи. И всъщност на заден план продуцентите могат да получат notification, да кажат, окей, позволявам да получиш достъп до данните. Всъщност това с тази модерна дейта архитектура или дейта меш, както го имаме тук, всъщност липсва този начин да направите данните. В кой акаунт сме в момента? Не сме в правилния. Всъщност това, което искам да ви кажа, че този смисъл миналата седмица или тази седмица, миналата седмица, стартирахме един нов сервис, казва се Data Zone. Това не е да смисля, че наистина просто при няколко дена беше релизнат. И всъщност той всъщност се грижи точно за това. Да създадете своите домейни, които имате, и всъщност да ги групирате, както си говорихме с този Data Domain Map, да си направите всъщност карта на вашата организация, какви продукти, какви домейни имате. И всъщност след това да ви направи като, просто като, може да го представите като search engine, да кажем, върху всичките data продукти, които имате, за да могат клиентите ви да ги откриват и да искат достъп до различните видове продукти.
И има вътре в него просто такъв вид workflow, който, който се прави възможен благодарение на, на Data Zone. Окей, в смисъл това, което искам да ви кажа, надявам се, да се посветим много в начало. Това, което искам да ви кажа, няколко неща, които да запомните. Okay. Няколко неща, които да вземете от тази лекция, е първо, че най-вероятно в бъдеще ще използвате Data Zone доста, в смисъл за такива, за правите Data Mesh, но въпреки всичко Data Zone всъщност прави на заден план това, което малко много ви показах. В смисъл използва Lake Formation, за да прави cross-account sharing на данните през централен акаунт. Всъщност винаги е добре да разбирате какво става. В смисъл винаги е добре да разбирате тези процеси, които са на заден план, защото всъщност ще ви трябва да ги тръгвашутвате, да дебъгвате и така нататък, да разбирате какво всъщност се случва на заден план, защото Data Zone всъщност просто е една абстракция на това. От друга страна, Data Mesh като цяло не е някаква панацея, която трябва да го използвате при всички положения. По принцип, ако имате малка организация, която няма, кажем, 100 продукта, може би може да замислите да имате просто един обикновен Data Lake с Glue и Athena или нещо такова, и в смисъл няма нужда да го правите прекалено сложно. Просто помислете наистина дали този концепт е за вас. Просто това е важно да се знае, че не е просто защото в момента е изключително хайп, вие трябва да го използвате. Също важеше и за microservices, между другото. Друго нещо, което искам да запомните, като ви тръгнете от лекцията, че всъщност Lake Formation е основната услуга, която ще ви помогне да правите гъване върху данните си. Моето лично мнение е, че работейки с различни клиенти, че всъщност хората прекалено малко разбират Lake Formation, прекалено малко знаят за тази услуга, а всъщност тя е изключително важна и изключително мощна, така да я наречем. В смисъл, че ви позволява да правите много неща. И така, в смисъл, Data Zone вече е GA, вече е Generally Available, и най-вероятно това ще чувате много за Data Zone през следващите години. Това може да завършим този ток с 5 минути закъснение и да отговарям на въпроси. Така, това е от моята.